Здравейте, ще ви покажа един фокус, наречен уникално свойство, смисъл свойство предвид тегляне, нали? И така, нека първо да размесим картите, за да сме още по-сигурни. Отгоре ще ги размесим повече. И така, и ето че слагаме така. Сега ще помоля зрител, нали, да раздели тестето, като вземе като горното това, което ще цепи, да е по-малко от долната половина. Така, вземаме това тесте и нека да отброим, да речем, няма значение, но 26 карти. Така, тези ги оставяме на страни, вече не ни трябват. Така, обръщаме това тесте и сега ще се опитам да позная коя е по-тежка. Значи, този пакет е по-тежък. Трябва да махнем няколко карти. Още е по-тежък. Още малко карти трябва да махнем и я да видим, ако махнем последната. Така, нека сега да я преброим. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 карти. Значи предположението ми е правилно. Правилно меря. Така. Сега как се прави този фокус? Значи, първо трябва да разберете картата, която е на 26-та позиция. Тъй като може да се направи по два начина, така отделение на карти, най-долната да разберете коя е и отброявате 26 карти. 1, 2, помнете тройка с пътя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 26. И ето тройка с пътя. Казваме, че сме разнесли хубаво вече почти половината тесте. Слагаме така. И нали караме на зрителя да тъй като тази половина сложи, оставаме тези карти тук. И този път да кажем нали малко, защото няма значение, да речем 26 карти и така отбравим. 26 така, това оставаме. Трябва да махаме карти, докато стигнем до картата, която беше на 26-та позиция, тройка с пътя. И нали малко пак още движение, така, още по-тежко, махаме няколко карти, после пак ми се струва, че е по-тежко, така, опа, ето тройка с пътя и да речем казваме малко е по-тежко да махнем последната карта. Така, нали, ето е тройка с пътя и сега броим 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Пак се случиха 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 карти. Това беше фокуса. До нови срещи. Харесайте и коментирайте.